Мирът. Така Денис е заглавил най-новата си експозиция. В свободен превод това означава огледално отразено. И вероятно още с заглавието на изложбата целта е да бъдем насочени към огледалния вътрешен свят на днешния притеснен, не казвам чисто българската думичка, фрустриран, днешния притеснен, стресиран и вглъбен в себе си градски човек, който е защитен от стъклото на прозореца, най-често на обществения транспорт, и се осамотява с проблемите, грижите и тайните на своето битие. На добър час, Денис. Мерси. Първо исках да кажа благодаря, че дойдохте. Наистина казаха, че е лошо време, всъщност времето е страхотно за фотографията, ще ме разберат. Че вали, супер е. Всъщност Георги нищо не ми каза, какво ще ми каже тук. Има няколко неща, които съм изненадан, поласкан и ще помисля за някакви други неща. И има само две поправки, забележки, в смисъл аз имам почти 10 години снимам. Не 8-10 почти. Да, защо? И Денис Букчел. Много сложно и за българи, и не само. Разбира се, благодарен съм много на Viva Comart Hall, които предоставили тази зала, на Фактор БГ, който осигуриха с всичко за този принт, и разбира се на Фотосвят. И тези страхотни, симпатични малки снимки, подарък от тях, който ще успее, надявам се, ще стигне за всички, защото там вече май няма много. Ще има за спомен. Само, може би на някому интересно, няколко думи за самата изложба. Започнах първият кадър направен 2008, всъщност 2007, но като 2007 започнах да снимам, тогава въобще не знаех какво снимам. И от 2007 имам кадри, които не влязали в изложба, защото бях слаб като фотограф, бях на една годинка, всъщност, като фотограф. От 2008 беше станало малко по-интересно. Тези, които снимали за фотографите, а за тези, които не, ще обясня с някакви думи. Самият процес с две думи, ако е интересно, разбира се. Окей. Не е лесна работа. Честно ви казвам. Повече снимки са направили на ръчен фокус. Фотографите веднага ще разберат, а иначе това означава, че съвременните фотоапарати и обективи са супер. И по принцип не се нуждаят от manual фокус. Но тук много сложно за снимане. Ти натискаш, а то не става. Автобус е тръгнал. Втори проблем. Окото, човешкото око вижда нещо едно. Аз колко пъти гледам, казвам, страхотен фон, има заден план, има някакви колички, светофар, хора някъде минават. Снимам, гледам и не мога да разбера къде е човек на снимката. Няма никой. В смисъл, защото обектив не се справя. Пак фотографията по-лесно ще ме разберат. И другото, като си в едно затворено пространство, защото тези снимки, да, на ми казаха, няколко снимки се личи, че снимало далече, с дълъг обектив, да, но това има обяснение, защото да има перспектива, правилно не е толкова изкривена. И повече от тях, между другото, снимките направени вътре с 50 мм, 16-35, и това беше най-сложното, защото хората в България по принцип не обичат да ги снимат, и го знаете. А и го снимаш в затвореното пространство, някаква бабичка, ако започне да ти вика, аз съм доста скромен човек и притеснителен. В смисъл и така беше голямо предизвикателство. Ако не беше толкова трудно, нямаше да го правя изобщо тогава. Но да ви кажа, че това, ако някой да пробва, направете поне с телефона на снимка на един човек вътре в автобуса, където не можеш да избягаш. Интересно е, забавно. И така започнах да снимам. Само да не ми разбирате грешно, нямаше такава идея. От 2008 направих първата снимка и казах, ето тук ще стане, изложба ще правя 2016. Няма такова нещо. Снимах, после станах по-критичен към моите снимки, защото първите снимки като някакво чудо. И така станало. Видях, че стават тези снимки. Това по принцип за мен сега обикновено казвам на такива публични срещи, че искам да казвам това, което мога да кажа на български. Мерси. А сега искам да кажа това, което искам да кажа. И ако има грешки, поправете ми или попитайте. Това беше едно търсене за мен. Търсене за всеки фотограф. Той се мечтае да отвори нещо. Като аз веднъж попитах, мога ли да придам на снимката как пеят птици, примерно. Нали? Как бият камбаните. Да го покажеш със снимката.
И тук за мен станал един голям въпрос. Аз много обичам хора без никаква идея. В смисъл, просто ми харесват. На мен ми е интересно този човек какво работи и опитвам се да мисля. Без повече от това. В смисъл, просто ми е любопитна. Интересувам се от хора и ги обичам без никаква корест. Не знам дали на български има такава дума. И тук започнало едно търсене на разкриване на човешката същност. Като сме наистина в градски транспорт, пътуваме, дори в колата, нали, човек смята, че той е защитен и никой не го вижда. И той тогава се отпуска и се сваля маската. Честно да ви кажа, от тези 32 снимки за 8 години, аз се справих буквално с 2-3 снимки. Това, което исках да покажа. Няма да ги насочвам, то може би се личи. И ще продължавам. Това не е край, това е безкрайно. Интересно е и само един минус има, който е плюс, че много нови градски транспорти се появиха, нови автобуси, нови тролеи. На мен трябваше нещо, като го видях преди 2 години и казах, аз какво ще правя тук? В смисъл, трябваше малко корозия, стари прозорци, толкова арт става. Но пак се справих, надявам се. Там има книга за пожелания, много искам да оставите някаква дума. Имах още малко снимки, които останаха да ви подаря. Много радвам се, че дойдохте. Благодаря ви много. Ако има някакви въпроси или иска някой да добави някаква дума, като ми познава или не, заповядайте.